И здравейте, вибоксове, фенове, кози и сашита. Да. И днес играем в... Как беше? Зетакрафт. Не съм така. И това е бой от няколко дни, нали, играем. Това е моето развитие. Аз не съм на Windows 7, да ти кажа. Не става. И тук това са моите кокошки. Дето се бягат, скапаните малки кокошки се бягат. И тук ми е портала. И това ми е къщата. Вижте. И това ми е енчантинга. О. Ето. Има малко диаманти. И малко кварц. Не, вие това няма го чуйте. Ей, аз имам глустон, бе. Стак и нещо. Искате ли? Еми, ай ще дам. Това е епсилон. Остав. Къде се? Ей да, служихме тъпа. И ние не знаем за какво стоя. Еми махни го. Да. То сега ще ми прибърква. И е, тук има. Ако искаш още. И друго, какво ви кажа, и друго, и аз не знам какво да ви кажа. Да, кандидатирайте се. Това е Private сервер, да знаете. Групата, линк ще е долу в описанието. Да, с видеоклип. О, мага! Фак! Аре, бе. Дайте ми XP. Еми, това е хора от мен. Още не види по-нататък. Еми, айде, чао. Чао. Казах чао. Не, чакайте. Да, и тук е джунгъл. Ами, аре, чао. Чао от мен и от другите приятели. Еми, айде, чао. Довиждане. Чао.